Производствените цени на горивата, както и себестойността им, са еднакви за всички страни членки на Европейския съюз, а цената на петрола зависи от международните котировки. Това заяви председателят на Българската петролна и газова асоциация Валентин Златев. Той допълни, че протестите по никакъв начин не са повлияли на понижаването на цените на горивата през последните седмици. Причината била спад на цената на суровината на международните пазари. И въпреки намалението на цените, протестите продължават. Но има и други хора, ние ги виждаме постоянно, които даже не знаят за какво протестират. Помните, протестираха за цени на горива, носиха плакати за ток и за гинка и така нататък. Това са чисто платени, организирани хора. И безспорно е опит на сивата икономика. Валентин Златев коментира каква е причината на една бензиностанция бензина да струва 1,80, а на другите 2,20. Аз лично не виждам откъде може да дойде това, освен от едно единствено място. Икономии на данъците, тези 45%, които българската държава трябва да си ги събере. Това е част от начина да се излъжи държавата, но факт е, че в крайна сметка тези 40 стотинки разлика в цената могат да бъдат за сметка на този 1 лев и 6 стотинки, които държавата не си ги събрала. Тоест 40 стотинки са оставени на хората, и едни други 66 стотинки са прибрани в нечий джоб. Валентин Златев обърна внимание и на големия проблем с сивия сектор при горивата. И естествено, накрая се появяват едни бензиностанции, които трябва да превърнат този продукт, който до тях е нелегален, не е нелегално и не е отразен в системата БАЦИС, трябва да се превърне в пари. Еми за това съществуват тези бензиностанции. Там битката ще е много тежка. Нали? Тези хора, това им е хлябът. Те са свикнали така да живеят и ще се опитват да продължават да живеят на гърба на другите. Юристът на асоциацията Светослав Бенчев съобщи, че в България има регистрирани 121 данъчни склада за съхранение на петролни продукти, които строго се контролират от агенция Митници и Приходната агенция. Изпълнителният директор на асоциацията Андрей Делчев представи закона за горивата. Той трябва да влезе в сила от 28 януари и целта му е да изсветли сектора. От сенчестия бизнес в него годишно държавата губи около 1 милиард лева.